Шофьорът на училищния микробус Румен Архипов спасил живота на 12 деца, бе удостоен посмъртно със званието почетен гражданин на Кюстендил. Това стана днешната сесия на Общински съвет. Доклоната бе внесена от кмета на общината Петър Паунов. Свръхчовешка постъпка, която се равнява на героизъм. Човек, който в последния миг не мисли за себе си, а мисли за здравето на децата, може само да заслужава преклонение. И се надявам, че всички наши съграждани му се преклонят. Мир на праха му и семейството му, дано Бог да ги укрепва, за да могат да преодолеят по-леко тази болка и липса. Румен Архипов е роден на 11 март 1964 година. Учил във второ основно училище и в техникума по електротехника. Трудовия му стаж е в оптико-механичния завод и мини Болодол. От 15 години е бил шофьор в транспортна фирма, превозваща ученици от град Кюстендил към селата в общината. Той е бил един от любимите шофьори на учениците.